Здравейте! Сега ще ви покажа къпане в студена вода с цел, понеже когато се къпим в студена вода, много се повишава нивото на хормоните, понеже тялото влиза в лек стрес. И това за мозъка е сигнал, че трябва да включи програмата за оцеляване и започва да произвежда много хормони. Също така кръвта се обогатява с кислород и се препоръчва много за, примерно, състояния в депресия или възстановяване от някакви мускулни упражнения. Има много приложения. Също така се калява имунната система и се повишава тази така наречена кафява мазнина. За сметка на бялата, която е вредна, кафявата е полезна. Тя е бърз източник на енергия и от нея може да се ползваме като акумулатор на енергия. Тя е полезна и топли също така тялото. Така, в началото трябва да се направят няколко упражнения. Не е задължително, разбира се, но е желателно да се направят няколко упражнения за загрявка на тялото и за раздвижване на лимфата и на кръвта, за да може да няма чак толкова силен стрес, когато влезем във водата. И също така, ако не го практикуваме много често, трябва много постепенно да се влиза във водата. И в началото може само до някъде да не е целия и не се стои много, за да не се получи пък обратен ефект, твърде много да се охлади тялото. След това, ако имаме невъзможност, трябва да пием топли течности, ако може да отидем на сауна или комбинацията между топло и студено е най-добра. Сега в момента сме на Бургаския плаж. Оператора може да покаже, тук няма много хора. То е модерно в момента човек да се къпи зимата на плажа. И днес е много хубав ден. Температурата на водата не е чак толкова студена, около 14 градуса е. Така че няма да е кой знае колко екстремно преживяване, но все пак да го споделя с вас. И така, може да направим физически упражнения, като клекови, лицеви опори и малко бягане. Но аз в момента нямам кой знае каква голяма нужда от такава загрявка. Съвсем леко само ще раздвижа кръвта. И ще направя едно дихателно упражнение за активиране на вътрешния огън в тялото. Ще направим 20-30 клека просто за раздвижване. Времето навън е много приятно. Може да разтрием леко кожата. И общо взето съм готов да влизам в морето. Ще го направя бавно, понеже не го правя чак толкова редовно за момента. Така че ще внимавам да се прави на един герой.
Срещането е много приятно, препоръчвам ви го. Следващия път заповядайте да го направим заедно. И така, живи и здрави!